Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така тази вечер съм на живо, където ще гледаме къщата на инфлуенсърите, ще цъкаме и след това ще гледаме Big Brother. Така че очаквам ви на лайфа, започваме 18:00. Също така, съвсем скоро, следващият месец, на 24 ноември, имаме брутална фен среща заедно с грандиозно шоу. За хората, които се интересуват, линк за билетите ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Така, първата тема ще бъде музика Night Animal. Може Animal, айде, може да направим Рицар. Добре, супер волтвам. Така, айде, правим Рицар. Започвай от някъде. Ще ги взема кафяви крака. Добре, давай. Това кой му е предимствата? Това отпред едното, боцката. Ето това ще е меча, да кажем. Чакай, ще му измисля дизайна на меча, ще ти му прави краката. Охо, има много добре. Аз хубаво ще му го направя, само че явно ще бъде малко разкрачен. Обувките няма да са много високи. Е, внимавай се обаче! Ако не съчетаеш големината на меча с тялото... Чакай, ето. Оправи го. Перфектно. Тук му правя... То... Като бот или ще са, не знам. Аз ще го направя да е лонгсворд, да е грамаден меч. Добре. Тя деца с двете ръце. Знаеш какво, това ще го вдигна още едно нагоре. Добре, меча ще го довърша после, защото трябва да направим първо тялото към хората. Ще ти помогна с вдигането, ще отбирам от другата страна. Аааа, стига бе, брат! Ще да сложим оранжевко. Добре бе, не може... Виж какъв цвят е така. Слагай, аз тук правя екстрите. Добре. Добре, че това поне работи. О! Теам, пълни ми душичката. Добре, сега панталона. Трябва някакъв друг цвят да изберем. А, ето бе, перфектен цвят. Хубаво, аз, знаеш какво? Ще му сложа едно червено на метал, обаче. Много добра идея. Ето, да бъде, ето... Така, тук малко закрива този детайл, ама... Искам да му сложа детайл по колана. Ще го направя пак с такива... каквито ти използва вратнички. Само дет мисля да опитам да намеря друг цвят. Добре. Добре, ела тук да му навържиш колана или ще слагаш, какво ще слагаш? Чакай, аз му вдигам на металото. 4 минути. Не, да, има бе време. Прави му ръцете. Абе има. Ръцете са най-лесното в случая. Ето ги детайлите бе, от... Не бе, какво правиш? Чакай бе. Брат, това изглежда ужасно. Ще видиш как го направиш, е хубаво. Изобщо не мисля, че ще е хубаво. Не ми дава да ги сложа, защото. Брат, цвъкаш и по на металото, не знам какво правиш. Брат, не се вижда колана изобщо, това изглежда ужасно, няма те лъжа. Погледни го пак отстрани. Гледам го, не ми харесва. Добре, ще го направим накрая тогава. Трябва му... свържа задницата. Дай да му направим тялото, после слагаме детайли. Изобщо не ми харесва. Добре, давай. Ей, така, примерно едно блокче навътре да го вкараме сега. Аз тук му правя вече гърдния кош. Чакай сега, откъде почват гърдите? От тука някъде? Да, от тука са. Не, това не е малко по-нагоре. Това да кажем, ето тук му е пъпа се едно. Ето това му е пъпа. Да, тук са гърдите, идеално. Давай запълвай. Като... Чакай, броня. Това му е бронята. Това е бронята ли? Добре, тогава да. Чакай така. Като... Човек, няма да стигнем. Почвам му врата. Шлема ще му е от Iron целия. Така. Почвам му ръцете. Чакай първо, не, меча. Ето тук ще края на меча. Няма златът време. Давай. Имаме време. Не, няма да е цялата каска от желязо. Сега ще виж. Оп. Искам такова... Не, всъщност рамката ще му е цялата. И... Сега дали ще го направя симетрично?
Май-май. Кожа. Или по-скоро ето такова ми трябва. Към малко съм объркал. Ка... Аре, братче! От минута. На металото не му е готово. Ще му го довърша и сакат довърша ръцете. Добре. А ти направи ли това? Кое? Кажи го. Оп, една минута. Никакво време няма. Мале! Това трябва да му го направя на друг цвят. Не си отива така. Добре, горе да остана. С дупка в гърба, брат! Помощ! Как да ти помогна? О, фак. Не бе, на металото бе, на металото ще закрие всичко! Ненормалник! Добре. Пълни! Добре, давай. Иначе щеше да има време. Виждам. Добре. Има ръце, нали? Да. Добре. Е, готи, абе, защо не му махна? Изпуснал съм, мале, отстрани съм изпуснал да го запълня главата. Ей, това не ме кефи. Това е робот. Това какво е? Тия са направили, лего, брат. Лего основи на човече. Не, то цяло куче. Какво куче, бе, брат? Баба Меца. Не, това е вилиджър, брат. Този е много обикновен, иначе е готино това, че се сетил да му сложи някакво знаме. Да, пак ти казвам, твоя клан, мисля, че направо затрупа цялата постройка, брат. Къде беше това ужасен клан? Какво ще да сложиш тогава? Какво му е ужасното? Какво е това, как бе? Как ще направим по-готин? Просто му слагаш центъра Батман. Батман не е рицар. Може му златно такова на центъра на клана. Трябва да е малко по-различен, не може като... Ама... Самата ти идея, че стълбите са настрани, че са вертикални, а не хоризонтални, ме бесява. А именно, това го прави да изглежда готино. Ужас. Не трябва да го гледаш като стълби. Ай, тук има дупка в главата, брат. Малко е... С някой го е застрелил отстрани. Еми имаше доста гуд, бих казал, той нищо не се е постарал. Виж, нашия е най-добрия до сега, какво говориш? Ей, сега той, ще появи някакъв... брутален рицар. Да, бе! Брутален рицар, това печели. Той наистина може да спечели, не знам. Брат, съжалявам, нашия е най-добрият. Тя, ето го победителя. Аха, естествено, баша не, какво е това, бе? Някакъв деформиран. Да, някой му го е бушонирал тежко. Годзила, брат! Това е много грозно. Този... е с капак ли, какво? Защо му е така каската отгоре? О, вау! Ние сме трети! Честно ти казвам, нашия беше вторият най-добър. Брат, да, това... нищо впечатляващо. Да направим принцеса? Игу! Ай, принцеса, коя принцеса? Някоя от Дисни. Слушай, дай да направим Жасмин от Аладин! Така! От Аладин ли беше? Мале, чайче, като казал Жасмин и се очуди какво беше. Пиксел арт обаче. Смисъл да... нагоре! Визуално или вертикално ще го нагоре, правя. Вертикално. Брат, какъв е тоя крак от печка, бе? От... до тук ще е талията. Това се, бе! Брат, това прилича на Пери! Пери, да! Какъв е тоя кръсва среда? Мале, не устиме аз да го правя, ти си невероятен просто. Добре. Аз ще направя... Ханша и Куланчето. Тя е леко по-тъмничка. Така че... Леле, ще изглежда като робокоп. Няма да изглежда като робокоп. О, не, ще изглежда като робокоп. Няма как без стълби. Това ще стане отвратително иначе. Добре. Тя ще ми дадеш игра. Добре, аз тук и правя ръцете вече. Три... може ли да попитам защо ме изкарва от... търсенето, като напиша нещо и се опитвам да го взема, което не ми позволява. Едно, две, не знам.
Не знам, но трябва да оправиш шибаните крака. Окей. Оле, не е симетрично. Нещо... А, така, бъгни, бе, майка. Тука са 4 и тука са 4. Това е вратът. Това се, не знам как ще оправяме каквото иде. Краката е опри, моля ти се, оправи и краката. Чакай, ще погледи преди да е твърде късно. Чакай малко, аз опитвам да и... центром главата. Не бе, Луд, вярвам ти. Ами не е хубаво да ми вярваш, значи. Едни крака ли не можеш да направиш? Какво си направил? А, това е таза, такова, това е хаша. Ама виж, като почваш да строиш по нея, погледни преди да... Е, аз я гледам, да. Не е крива. Аз я направих перф... Не! Защо изобълваш ръцете? Защо? Ще откача. Ще откача се малко. Защо ли ме попита? Ти погледни надолу първо, па тогава ми говори, бе. Да видиш колко не си я оцелил. Точно си я бях оцелил. Айде сега, значи това да прилича на нещо. Не знам как, не мога да оцелиш материал 3 часа, брат. Няма материал, нето няма какво да оцели. Събудих съседите, брат. Аз ще правя детайлите, ти ще правиш всичко останало. Е, аз правя детайлите. Не, това не са детайли. Ти не знаеш какво е детайл. Сега що и удължаваш косата на майната си, кой правиш? Косата и трябва да върви отдолу от кръста, трябва да излиза другата част на косата. Ей тука, там трябва да излиза ръката. Знаеш толкова добре косата, взими я напред ти, бе! Аз какво правя според тебе, бе, Луд? Правиш пиксел арт, какво си направя? Пиксел арт правя? Мисля да го очертаем в черно, какво ще кажеш? Не. Нещо завързва ли се за косата? Къде да знам, а може да и вържеш нещо по принцип, да, що не? Тук ще кажа черното петно да. Тук ще сложа малко като грим. Ай, оставам тук да го правиш. Така... Ще го направим малко реизмерно отзад. Кварц мога ли да използвам? Мога. Така, ръцете. Как да ги направя ръцете? Е, с... Това, там. Тук ли почват? Аха. Май, оцелих цвета на кожата обаче. Каква е тази брада, бе? Ей, тапана! Брада, това е отзад, бе. Това е отзад, просто направих малко обем на косата. Това не е отзад, това е отпред! Не, няпи, това е успел. Това е отпред, бе! Ау! Аз мисля, че се разболявам с тебе. Мисля, че нещо ти има, не се е бавам. Да държи ли нещо? Да държи ли нещо? Да държи ли нещо? Не знам. Кеви ме дървения панталон, брат. Някаква супер принцеса изведнъж. Ами, дай ми материал и няма да е дървен. Леле, колко ме дразниш с тия твоите материали. Леле! Много е готино всъщност, кога говориш? Гледай съм тук. Брат, кой ще познае, че това е жасмин? Всички. Много хубаво. Чакай, не прилича на жасмин, но... Малко е така... Прилича на принцеса. Не, не прилича нито на принцеса, нито на нея. Както и не, но нищо ми прилича. Скъса ми нервите. Брат, каква е тази баба яга, бе? Това е феята на зъбките. Това е... Ох, още един пиксел арт. Ей, тази се опитвала да направи на страни косата. Само да е нето нейната секта, чува да не изглежда се едно има гигант. До сега нашата е май най-добре. Това е баба яга, не знам. Проблема с нашата е единствено косата. Не ми хареса как я направи. О, обикновена принцеса. Ей, сложил е малко обем. Да, налява е малко кубици. Какво Рапунцел. Да, Рапунцел. Да, вау. Това е най-грозното. Това е просто коса, брат. Какво е това, бе? Брат, какви са тия отвратителни работи, дето виждам. Това ми прича се, ако беше боднала кюфте и давах 100. Човек. Ето я нашата. Която... Тия панталони. Тия панталони. Брутални панталони, брат. Ужас. Най-готините панталони. Това е... Това не е принцеса, брат, това си е кралица. Принцесата седи затворена. Брат, ние сме на последните места, моля. Моля. Не ме моли. Това е корона. Принцесите носят други работи. Тиари, не корони. Почвам да очертавам около главата черното. И трябва да го дръпне малко назад. Ето до тук. Пус, така. Отдолу трябва да го направим задължително кух, защото нямаме време. Само повърхностно. И да не могат да влизат под него. Мале, много лошо ще стане, ако ги спавне вътре обаче.
Давай, давай. Тук ще това слиза надолу. Ще направя сега. Какво? Това викам тук слиза надолу вече. Това става назад. Ето до тука ще го направим, до тука, до тука, до тука. Мале, колко много имам. Един аутокликър, колко хубава просто... работа ще ще разпочи. А, между другото аутокликър, наистина ще бискъс. Давай, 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 ще е без релси като че ли. Релсите не са важни, важно да направим колелата. Да. И... Така, тук долу трябва да го запълня. Давай, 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 давай. Изкупи своите грехове за принцесата. Нямам грехове към тебе, Василе. Принцесата Маши, си беше супер. Краката й бяха чудесни. Слагай някакви детайли, защото аз просто запълнах момента. Това правят, това правят, понеже са по-бързи. Ти не ги слагай, аз ще ги сложи. Добре. Аз ще му направя тавана. И отгоре е... Прави, прави да се. Боцката. Цак, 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 цак. Айде бе, не съм тежък спамач като тебе, не мога. Аре, служи се, де! Мале... Добре, направи го отпред и изглежда добре. А... Ще се оправи. Не е крипи. Това няма да го правя, чакай едно рок. Чакай малко, знаеш какво ще му сложа? Ще му сложа на... Кое беше смук, бе? А, може би. А, да. Ето така. Правя му детайлите, давай, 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 давай. Добре. Минута и 50. Давай, лут. Давам. Прави от двете страни да изглежда еднакъв. Някакъв... Някаква вратичка трябва да му направиш там. Не бой се. Прозорец, не вратичка. За жалост няма да можем да го направим целия. Става брутално. Гумите му ги почвам. Не знам какво се води всъщност. Гума ли е, какво е? Не знам какво се води. Няма да мога ги направя кои. Напри там нещо. Имаш една минута, ай седвам да помагам. Не ми трябва помощ, но няма място да се прави нищо. Добре. Ще му направя бялата лента, дето е като. Еми и тук отзад ще го запълня просто да не е отворен човек и... Да. Не мога да добавя повече неща. Няма време, че би го направил и назад. Може би ако беше и поспами оти малко. Ама не, топа няма как да му направиш детайлите. Ти не мога му направиш детайлите толкова много ако... Чай сега. Мале, той е бати менте влака врат. Целият вълнен... Не, трябва да слагат повече време. Не ми стигна. Трябва да направят просто различни модове, дето ти да си избираш. Еми готов е! Доста детайли му добавих. Готине, готине! Пуши! Това е! Пуф, паф, пуф, паф. Всичко е точно, според мен. Да видим останалите влаци. Особено за недовършене модове. Еее, това е бодозер, брат, ама не и влак. А, влак е, бе, влак. Е, влак си е, влак си. И той го е направил. Той е направил такова, не го е срам. Томас. Можеш ли да направим между другото, за да се сещам ония паяк влака? Гери, какъв е читър тоя. Е, това е много... Не, не, нашия похов. Импровизирано. Всички ли са направили Томас, бе, ей? Да, само че нашия е най-масивен. Не, нашия е похов. Това е тир. Това е автобус. Да, виж, те са направили релсите, ама не и влака. Ето го, нашия. Не, нашия. Или нашия. Оле, има човек, който е вътре, май. Моля ви се. О, има легендари! Има легендари, има легендари, има легендари. Мисля, че имаше легендари. Бе, мисля, че нашия е най-добре за сега. Мех, този е мех. Обикновен е готин, но... О, ето ти го, това е онзи... Да, знам, аз за този ти говоря, че се сетих за него, ама много трябва да го направим. Това е Германия, брат. Deutschland. Deutschen Pumpafen. Отвътре нищо няма. Аре, давайте ни първото място и да си ходим. Това пак не е влак. Наше има едно нещо наречено лице.
Айде, давайте шибаната победа! Кво? Не, това би е! Това ние би сме е. Втори! Какво? Шелефна! Как това би? Трамвая би? Нагласена работа днес, нагласена работа днес, няма да коментирам. И така, днес си тръгваме без първо място. Направо не мога да повярвам. Все пак аз смятам, че нашите постройки бяха доста достойни за победа и бяха готини. Ако и на вас са ви харесали, щупайте лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!